Здравейте, приятели! Аз съм Стефан и вие сте с моя YouTube канал. Днес реших да ви представя този мултипликатор на Сивейда. Да, знам, някои хора ще кажат точно мултипликатор. Защо? Защото мултипликаторът е много по-добър спинингов вариант, отколкото обикновената макара. В сравнение с обикновените ни макари, които знаете как всички се използват вече, които гледате, мултипликаторът е малко по-странен за ползване. Този мултипликатор на Сивейда, който е в момента, той е с дълбока шпула или влакно 1.2 или 12 номер, който е главно штукарски. Ако искам да мина на по-тънко влакно с кефалски примамки, по-леки примамки, олекотени примамки, трябва да използвам по-плитка шпула като тази, по-олекотена и по-плитка шпула. Но за целта мултипликаторът съм го тествал много пъти и много добре работи. За целта обаче, за да работи с мултипликатор, първо трябва, за да свикнем с него, да се научим как да използваме двете спирачки. Тази е едната спирачка, а вътре, зад този капак, е магнитната спирачка, или ще покажа направо на тази шпула. Това е магнитната спирачка. Както виждате, тя е 6-степенна. И колкото повече отпускаме, толкова повече изхвърля, защото не, когато използваме обикновените въдици, когато изхвърляме напред, тук вече не е с силата на изстрелване, а с самото изстрелване, самата примамка, самия изстрел развива влакно, където трябва да внимаваме да не прави бразди, в смисъл да не излязат влакното да се накърчи. Точно заради това са тези спирачки. Но когато използваме мултипликатор, не трябва по-подходяща въдица. Въдиците за мултипликатор не са обикновено такива с палец. И казвам, че не може да използвате друга обикновена въдица, която не е с палец и не са и с горни пръстени. Но тази лично е на Кайда Карбон. Акция 732, перфектна штукарска въдица за мултипликаторчето. Справя се много добре. Не е много трудно да се научите да работите с него, просто трябва известно време да се свикне. За да освободите, се натиска копчето, както виждате вече тя се върти свободно. А когато щракнете дръжките, той само се започва. Общо взето, просто, лесно, адекватно. Ако някой има желание, препоръчвам си да се закупи някакъв вид мултипликатор. Не е казано, че трябва да си купувате някакви скапарски мултипликатори, този на Сивейда струва 90 лева даже, доколкото си спомням. Отделно си поръчах тази шпула, която ви показах. Но лошото е шпулите. Когато си купувате мултипликатори, гледайте да са с такива плитки шпули като тази, защото вътре в момента тази другата е дълбока шпула и е по-тежка. Гледайте максимално леки шпули да взимате, за да можете да изстрелвате максимално по-леки примамки. В момента с тази малката шпула, която ви показвам, се справя добре с кефалски примамки, пробвал съм я, с по-тънко влакно, докато тази шпула, която е в момента дълбоката, по-трудно дори се справя с по-леки штукарски примамки и използвам с нея по-тежки примамки, над 20 грама, честно казано, както и силикони предимно. И заради това предпочитам леки шпули. Но тази шпула, честно казано, е чаках около един месец в AliExpress, защото няма къде другаде да си поръчате такава шпула. И горе взимах с спирачката, да не я прехвърлям. Но после съм доволен, да ви кажа честно, от оригиналната. Просто когато се търсите случайно мултипликатори и се чуете как се работи с тях, гледайте да имате такава шпула вътре. Има комплекти, където се продават с повече от една шпула, с плитка и дълбока шпула, гледайте да имате тази шпула оригинална. Но предимството е, че много по-лесно се работи с него и когато вече теглите, когато сте хванали вашата риба и теглите, вече не е силата във въдицата, а силата в самата макара. Самата макара поема тази тежест главното нещо, тя дърпате основно с нея. Заради това са по-скъпи са, но са много по-тежки са. По-здрави са и да ви кажа, много добре се пачка с тях. Така че, дано това ви е полезно и да направим някой риболов да ви покажа как се работи с нея.